Здравейте, аз съм Айви и ви представям дълго очакваният ни гост, водещ Димитър Рачков. Днес той ще научи правилата. И на мен ми е приятно, господин Рачков. На 500X рулет представям ви две нови промоции в лайв казино, така че останете до края. Страхотно сте си имате, впечатлен съм. А колко голям може да бъде един множител? 500, затова и нашата WinBet рулетка се казва така. Освен това, тази рулетка участва и в Jackpot Cards, така че там също може да я видите. Добре, времето изтече, новите ни фантастични числа вече са две. Ето ги тук, да. 24 черно и 27 червено. 27 червено. Интелигентно момче ще се окаже аз. 24 е с 200. За мен е време да ви кажа, че от този момент нататък, скъпи приятели, до края на януари WinBet дава 20% кешбек до 1000 лева при игра на WinBet рулетка. Страхотни новини носите, господин Рачков. Разбира се, още господи, още страхотни новини. Скъпи приятели, от 1 февруари на winbet.bg стартира турнир с награди за общо 100 000 лева за всички любители на рулетките от Amusnet в лайв казино. Мисля, че е добра новината. Това е новина. Време е за вашите залози в следващия рунд, така че нека поиграем още малко. Ние с господин Рачков се разхождаме из студиото. Разбира се, даже аз почти вече съм свикнал, така че може да... Можете да ме оставите и сам да водя. 3, 2, 1. А сега затваряме залозите. Вие, скъпи играчи, зад нас ново число. Щастливо при това. 27 с множител 50. Точно така. Скъпи приятели, за мен е време да ви оставя и да се забавлявате и да ви напомня, че 20% кешбек от WinBet рулетка до края на януари турнир за 100 000 лева на избрани рулетки от Amusnet. Довиждане! От мен да я вари по черен и червен пипер, но не забравяйте, трябва да се играе отговорно.